време отне подготовката на събитието? 3-4 година. Не, наистина, всъщност, защото изключително е технически е много сериозно. Много от всички тези титуловани участници е изключително трудно, защото всеки има някъде ангажимент. Но всъщност от приключване на миналогодишните награди се започва работа всъщност за следващата година. И така, че то винаги се отнема от година за година. Ако ще го правим до година отново, което искаме, такова не е желанието, като приключи 2-3 дни почивка и се започва наново, защото ние ще имаме други идеи, нали? Трябва да сменим малко концепция. Чакаш да пристигне само Юри Кеки? Да, пристига тази вечер, но неговия номер е... В смисъл, неговото присъствие само тук дава тежест на самото събитие. Естествено има този момент, който ние ще направим един синхрон. За нас тези деца са много VIP персони, те са много важни деца. Аз гледах репетициите, те правят неземни неща, това, което не може нито един от нас, нормално спортуващите хора, да направи. Така че малка препратка, грима ще бъде като извънземни същества. Тайна е, може да видите в гримьорната проектите, това е един от проектите за акробатите и за гимнастиците, така че всяко едно дете ще получи специално обслужване, ще бъде третирано като звезда, като истинска звезда. Всяко едно дете има проект за грима и то ще бъде с различен грим на сцената. Колко време отнема Само гримирането на едно око, съм го засичал с време, е 25 минути. Тоест ние 4 човека, имаме екип от 4 гримьори, които ще работят, 3 фризьори ще работят заедно. Около 3 часа ще отнеме цялото гримиране, те са около 25 човека, които ще излизат. Така че ние сме тренирали грим за бързина, както те тренират в залата, така ние сме гримирали да бъде достатъчно артистичен, но също така да бъде направен в срок, за да може те да се поберат във времето, което имат преди спектакъл, за да бъдат точно на време готови. Арена Армеец не се пълни толкова лесно, така че да припомним може би на зрителите, 24 февруари, 20 часа, зала Арена Армеец, София. Заповядайте и на подкрепете.